подстраничный надяст. Алфатар. Ще търсим. Тук сме точно где спряхме колите, оттам на сетни започва пешеходна зона. Много красота. Познавам това. 48 години град Алфатар. А, да. Точно той каза Иван, че преди 50 години. Тя докато не ме изнерви. Това е общината. Така ще да. Той голямото училище ли ще бе? Училище, да. Ама то тук, значи, последно тази програма Алфатарска сме я правили преди 7 години. Ама би трябвало да им не отговаря на изискането. Ето го. Сега да. Ами да, не е от руската. Село Шанка. Защо така си решил? Затворена е къщата.